И здравейте хора, днес ще ви покажа как може да си теглите програмата за снимане OBS. Така от началото влизате в Google. Аз ще ви дам линк в описанието. Натискате долу на OBS. Тук ще ви изкара Windows 7 или ако сте Windows 8 или Windows 10, натискате просто тук. И то се почва да се тегли. Аз ще го спра, защото го изтеглих. Така. Ето го моето. Влизате на левото и изпълни. И натискаме Next. Така. И от тук може да се таковате къде да си го сложите. Аз ще го сложа в D. Install. И се инсталира. Така продължаваме хора, извинете, звънна ми телефон, трябваше да спра клипа. Така, като ви се инсталира, ще ви излезе така финиш, нали? Натискате финиш и програмата се инсталира. Даже може да влезем в нея. Лиценз ще ви изкара, но натискате просто ОК. И отново влизате в нея. И готово. В началото може да ви изкара лиценз, но това не е проблем. И тук показвам микрофона, нали. На мене ми харесва и преди съм я теглил. Надявам се да ви харесва клипа и чао, ще се видим в другите ми видеоклипове.